Милос за мен. Милос за мен от Петрич до Варна и от Варна до Петрич. Защо казвам така ли? Защото това е песената парола на днешното предаване Минути за култура с Кирил Аспарухов. Едно откритие на голямата Мила Маврова днес ми гостува и това е първата песен, която ще чуете в нейно изпълнение. А коя тя ще разберете? Първо песента. Стефани Алексиева. Здравей. Една ученичка, лъчезарна, красива и безумно талантлива. Благодаря. Здравей. Здравейте. Казах милост за мен, но няма да проявя никаква милост към тебе. Страхуваш ли се от въпросите ми, които всеки момент ще се отприщат към тебе? Не. Не? Не. Защо? Не мисля, че има какво да крия. Аз съм изключително искрен човек, така че не се притеснявам. Това е много важно и сигурно това се дължи на твоето семейно възпитание. Да. Едно дете ли си? Не.
имам по-голяма сестра, с която сме всъщност много близки. Въпреки че нашата разлика е 5 години, която е доста голяма разлика, но за сметка на това наистина сме много-много близки, единни. Като е много важно. Да. Това означава ли, че няма тайни от тебе пред баща ти и майка ти? Не, няма тайни. А те пяли ли са някога, за да те накарат и ти да пееш? Или ако не са успали да реализират мечтата си, реализират я чрез тебе? Всъщност, те са се занимавали с музика, но са се насочили към други сфери, спорта по-скоро. А пък всъщност причината да ме запишат на уроци по пеене е това, че от доста малка съм показвала интерес към музиката. Това ме е влечало по някакъв начин и са видяли потенциала в мен. И не си имала никакви други изкушения? Не. Момиченца на твоя възраст искали да бъдат актриси, да бъдат манекенки, да бъдат докторки, какво ли не? Аз исках да се занимавам с музика, да бъда певица. Добре, училището приключи. Добре ли за тебе тази година? Много добре. Много добре. Пълногодишничка ли си? Ами да. Така, за първи път и последно в разговора ни. И веднага питам, есента, кой клас ще бъдеш? 10-ти клас. В кое училище? В 5-та езикова гимназия, Йоан Екзарх. Така, какъв език учиш там? Немски език. Немски. Много труден, да. Я. Това най-добре го владея. Така, как се очертава твоето бъдеще? Планираш ли го за сега или още не? Ами всъщност... Извинявам се. Всъщност ми остават 3 години до завършването на гимназия, така че все още не съм мислила по кой път ще тръгна. Далече, за да вземеш това решение? Да, ако все още. Ако се намесят майката и баща ти, ти кажат, това да ще трябва да продължиш? Не мисля, че моите родители ще постъпят по този начин, тъй като когато се взима едно решение вкъщи, абсолютно всеки изказва мнението си и го взимаме заедно. Може би точно това е причината, че сме толкова единни, близки и много го ценя. Това означава ли, че до сега не си взимала грешни решения? Не. Разбира се, всеки човек прави грешки, но всъщност аз се уча от грешките си. Така че... Много ми отговаряш, че чак ми неудобно. Сега веднага започвам да те питам и за другото. Знам колко е важно един певец да трупа кариера, награди, отличие. Не казах в началото, но сега с удоволствие напомням на телевизионните зрители, че ти имаш страшно много отличия от конкурси. Изборявам. От Турция, от Италия, от Румъния, Хърватско, Русия, България. Не говоря колко много конкурси има в България. Те питам, притесняваш ли се от конкуренцията, когато отиваш на подобни конкурси, или не те вълнуват другите певци? Ти знаеш, че трябва да се представиш добре при жури и публика, а не гледаш какво правят другите. Разбира се, че притеснението винаги го има, но аз отивам на конкурси с идеята да печеля опит, да покажа на публиката това, което мога, това, което ми достава наистина едно огромно удоволствие да бъда на сцена и да изразявам емоциите си, да ги споделям с хората. Точно поради тази причина не мисля, че конкуренцията играе голяма роля в моето. И един вътрешен глас ти казва, трябва да спечеля първо място, трябва да спечеля второ място или трето. Не. Наградата за мен не е на всяка цена. Това не е най-важното нещо. Има много по-важни неща. Това. Така. Мило детенце, когато аз съм танцувал спортни танци, вътрешно съм си казвал, на всяка цена трябва да стигна до финала. И винаги съм играл на финал. Винаги. Не винаги са ми давали първо или второ място, да, но винаги съм играл на финал. И това е било моето признание. Усилията и на треньора, и на мен, и на партньорката ми. Така че знам, има играчи, които се борят за призови места, има играчи, които са фонди от тем и не им пука дали се класират или не. Така че ти за себе си трябва да решиш това, което ми каза, е много полезно и приятно, когато имаш един друг хъс за победа, той дава друго изражение, да, в този пейзаж. Кои са твоите любими изпълнители?
Всъщност, аз не мога да кажа, не можеш да че кажеш. Имам любими изпълнители. Аз съм на моменти, когато една песен ми харесва и я слушам. Не я слушам заради изпълнителя, а заради текста, самата мелодия и всичко останало. Не мога да кажа, че имам любим изпълнител. Но, може би, на Кристина Агилера, Риана, този стил да. Ми допада. Добре, кое е водещото при избора на песен при тебе? Текстът ли първо трябва да ти хареса или мелодията? Мелодията, първоначално, но ако текстът е безумно глупав и няма абсолютно никакво съдържание, то не виждам смисъл да пея тази песен, тъй като... Значи приемаш всяка песен като послание, за което заставаш ти? Да, точно така. Да допускам ли, че там някъде тайно си водиш дневник и пишеш стихове? Не, всъщност... Не? Още не? Не, още не. Никога не съм намирала... Не. Дневник. Не. Така. Стефани, веднага идва и другия въпрос, който е въпрос опашка, на който можеш да не ми отговаряш. На една такава възраст като твоята, Палева, тинейджерите се влюбват. Птицата невълно кацва на рамото и вътрешен глас казва, да, това е той. Или да, това е тя. Та в тази посока, кацна ли тази птичка вече на твоето рамо, който ти даде други криле за полет, ще знам колко вероятно да имаш сигурен човек до себе си. Да, ами всъщност, извинявам се отново, не, тази птичка още не е кацнала на моето рамо. Но мисля, че съм твърде малка за тези неща. Твърде малка? Не твърде малка, но може би още малко Стефани трябва да изчакам. Стефани Любовта не пита кой колко е голям. Тя просто идва, прави пожара, прави наводнението, после се отива, идва едно отрезвяване. Притесняваш ли се, когато тези неща ще те върклетат и трябва да сподели с родителите си? Не. Може би с сестра си? С сестра ми, с майка ми, с баща ми, с... Абсолютно всички, както казах, ние сме много близки и много си споделяме. Така че нямам какво да крия от тях. Как виждаш лятото, което е пред тебе? Една пълна веселба, с много излизания, спомени, надявам се, хубави приключения, хубави емоции. Има ли място за морето? За плуване в морето? Абсолютно. Доколкото знам, майка ти и на ти с морето и е много успешна плувкиня. Да. А че ти плуваш като нея. Това е много добре. Да. А какво ти очаква до края на годината? Толкова много фестивали има, не само в България, и в чужбина. Точно така. В началото на лятото съм поканена на един конкурс в Румъния. Също така ще участвам на много благотворителни концерти и фестивали. Така нататък. С една дума пълен напред. Точно. Така обичаш ли народната музика? Разбира се. Разбира се. Ако те помоля да изпееш една народна песен, един куплет, ще го направиш или имаш друго решение, за да си измъкнеш от моя неудобен въпрос? Мога да изпея народна песен, но всъщност аз знам много народни песни. Просто не мога да се осмеля да ги представя на сцена, защото по-скоро съм се насочила към модерната музика, модерното звучение. И ако някой ден реша да експериментирам, бих се радвала много да е народна песен, но с модерно звучение. Време е това да експериментираш, но сега е време, така както ти седиш на диванчето пред мен и така тези минути за култура, нека да чуят зрителите и нещо капелно, което пееш, защото така винаги вярват на певеца, който е срещу мене. Защото едно е да пусна клип, нещо записано предварително, където има монтаж, където има доукрасяване, дообработване, а пък друго е така се говориме и ти изведнъж отваряш уста и пропяваш. Ще го направиш ли? Разбира се. Хайде, ти си на ход. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before, no, no. And I just gonna tell you right now that I believe
I really do believe that. Нещо за любовта. Изпя, нали? Да. Ах, тази любов, без която не можем. Аз ти благодаря и ти пожелавам от името на екипа на телевизия Черно море и на многобройните зрители на Минути за култура, неповторимо лято, урожай от победи, богат репертуар и пълен напред ти, една от любимите ученички на Мила Маврова. Много благодаря. Благодаря ти. Благодаря. Уважаеми телевизионни зрители, това ви предложих днес, 9 юли, понеделник. Разговарях с Стефани Алексиева. Беше приятно, нали? Нека бъдем заедно и до края на седмицата. Ще имате приятни провокации от Кирил Аспуруков и неговия екип. До утре по същото време.